Make the ground shake. Здравейте, приятели, аз съм Денко и реших да ви покажа миналият ни плануар. Водиха ни с 30, но сега ще видите как се разви този плануар. И ето, 80 на 75 за нашите. Те просто ни водеха с 30 точки. Но не свет. Машини, с какво да го кажа. Но това няма да е всичко този епизод. Ще направя една атака. Но няма да е така. Ще е смешна атака. Така че, гледам, че имам джемове. Айде, 20 джема ще ги прежаля за един спел и сега ще ви покажа нещо смешно. Само да намеря тази хална вънка. И може да го спите. Много си извинява, нещо не намирам тъха вънка. Стига бе. Този беше горе-долу добър. Ще да го отмина. Не ми пасва. Стига бе. Айде бе! Няма и толкова снайпер от тъха. Его, няма нищо! Егото! Пък! Да се дразним. Леле, майко, найче, оттачам се. Няма едно тъха вънка, бе. Точно когато снимам ли, бе? Защо плаше против мен? Его, гая се! Ако се ядосвате, Бъба Кинга ви е първи лево и няма билити. Просто правите така. Ето ви, Бъба Кинга първи лево са билити. Варвари, всичко си има! Това е най-добрият начин да имаме са билити. Но то свършва след няколко. Благодаря, че гледахте този клип. Аз бях Денко и бай-бай!